О, те ли ще се разберем, бе? Капан бал сме. Айде бе, аре бе. Ти какво ще направиш? Дръжки. Абе, виж ги те с червените, какви са нахални. О, аз ги разцепих, бе. Аз ги разцепих. Браво, CR3. С лудата глава. Карат ме да правя някакви лудите неща. Карат ме да кажа, било. Това било. Да помни място проблем. О, така. Оле, не съм взели никой да пасяма. О, виждате с хитреят. Той ще му вземи. О, оле, тук става мазал деца аз. Ако не мама трепи и съм в тяхната база. Оле, ние ги размазахме. О, ужас. Ние губим ли? Не. Ела на някоя друга игра. Не. За какво? Ела да е на някоя друга игра. Няма. О, добре, айде да не одим. Сега напиши PB Red. Ама аз съм в играта, бе. Какво ми говориш? Какво казва? Аз съм в играта. Добре, след като загубиш, пиши PB Red. Няма да загубя. Какво? Няма да загубя, викам. Окей, разчитам на теб, стискам ти палци. О, къде влезе? Аз трябва да говоря с кака си. Може ли да затворя вече? Коя кака, бе? Една моя. Бих. Я бих ли? Уи, бия. Биеш, браво. Айде, чао. Не. Тя иска. Добре, айде, чао. Я сама. Чао. Чао. Останахме самички, чакай да ми пусне. Може. Какво да правим? Я има ли? Ама ние сме в Файнбаун. Май сме срещу Саши. Саши! Малко Саши. Бати уник как ми влиза на ръщче. Ама го разцепих от твоето. Лапка. Така отрепсана. Дано да абонирате клипа, харесайте го. Както виждате, много луди клипове правим ние. Бати тъпия лаква човек. Обхватите нетер. Мага обидета. Просто понякога не се издържам в думичките. О! Ето което си интересно. Не знам, някакъв бъг става пак. Има хакери. Не е честно. Хакери, човек. Хакери, човек. О, да, тук мириш. Так, спичка. Също ябълки лек. Не го видях. Той кога се кача, бе? Така. Как на трепаха, е? Оле, някой убеди. Така, аз го взех. Не можах да издържам тя удари. Прекалено. Бак. Плак. И това съм имаше забавя. Така ще забавим. Това ми утре покой. Искам да водя ние. Бием. Нищо. Може да отидем в нашия фон да го разгледам какво стане. Нека да пускам. Не.
Първа. Добре. Първо. Добре, направо мога да паузна клипа и да отидем пряко в нашето оцеляване, да довършим покрив. Здравейте, вече дойдохме. Сега отидем да правим третия етаж. Втория е какъв третия етаж. Просто много копах. Особено на такива купчета най-малки. И дали ще ми правиш. Сега се качим до не, да. Ама не знам, много бях оцеляла и... Така... Мината ми е тук. Аз бях викал. Ката бе тук да обмата. Така... Трябва да правим стълбите. Малко стане като така. Спрям така. Чувствам, стане така. Къде ми изчезна блокчето? Не, блокче. Да те доставя. Така да се включи. Тъпо. Да, честит 1 март, честит 3 март. И да ви кажа най-важното, ако поне гледате футбол, в България ходи на световното, радвайте се, тепете, вау! Правете всичко, радвайте се, докато имаме време, докато може, докато ни е казано. Така. Яко сте. Аз яко ще ви. Стъпо ще горе-долу. Не много. Стъпо. Пак? Какво става, бе? Това най-дълното. Да не слушаш нещо. Пак? Стига, бе! Това е много нас. Не се случи така. Ако някой не е събран. Аз чакай. Да, нещо. Напрежение. Да. И точно. Значи тук, оп. Сега просто измислям. Почти где-то нещо. Ще го правим стълбището. Така, хоп, стоп. Вау! Много яко се получи.
човек, който видите него започнах всичко. Shadowhex, може да се го споменава този човек, но моля ви се, сабскрайбните го, харесайте го клиповете. Не знам как се получи с това вещество сега. Да, път. Чакайте, ще пазгат ли път, докато направим таван.